Здравейте! Това е новият епизод на Aesthetic Brains, подкаста в България за иновации в медицината, естетиката и здравословният начин на живот. Днес отново е четвъртък и поредната нова гънка, този четвъртък, ще бъде Йоана Йоко. Здравей! Здрасти! Много се радвам, че прие поканата да гостуваш. Идеята ми беше да те поканя, за може да говориш малко за здравословния начин на живот, за рецепти, за здравословни навици, за инициативите, с които се занимаваш и да разкажеш малко повече на моята аудитория, която 100% следи теб доста изкъсо също. Едва ли 100%, но, да, но може но, би има някакъв процент. На хората, които не, нали, не знаят, да може да им представиш малко нещата, с които се занимаваш, защото ти наистина много си навътре в сферата и на здравословното хранене, и на здравословните навици, и на това да предизвикваме себе си и да се подобряваме. Помогнала си на доста хора, правиш консултации, доколкото знам. И да. Общо взето това. Човек ми стана лошо, само като го им се брои. Защо? Много неща. Защото трябвата идва. Нищо тук си да си почиваш. Да, да, да. Не, шегувам се естествено. Аз се занимавам с здравословно хранене от, може би, 5-6 години вече. Mm-hmm. Така по-професионално, а преди това и лично за мен. Mm-hmm. Да кажем, над 10 години съм в тая посока и има много комични ситуации, защото майка ми едно време, аз живеех в Белгия, като идваше на гости и отваря ходилник и вика, какво е това, бе, Аня? Аз не знам тук една храна каква е. Аз съм някаква киноа съм сварила, някакви неща, които не бяха тук популярни още. И както обичам да казвам, добре, че е хепи да вкара някакви модерни неща. Че да ги възприемат. Спанак с киноа салатата. Да ги възприемат хората, защото иначе за голям процент, естествено не за всички, но за голям процент от хората, като чуят нещо различно, и малко дават заден, не им харесват някакви моди, които аз напълно разбирам. И всъщност моята работа е съсредоточена в това да търсим балансирано, здравословно хранене, а не поредната модерна диета, защото за мен токсичната култура на диети не е нещо, към което според мен хората трябва да се стремят, но често се стига до там. И аз имам наблюдение съответно защо се стига до там, защото винаги, за да постигнеш един резултат, опира до усилия положени от твоя страна. И хората пробват, имат мотивация за седмица-две, виждат някакви резултати, после им спада мотивацията и търсят следващото. Да, това новото, е много ключов модерното въпрос. Как да бъдем постоянни? Какъв е твоя съвет? Какво би посъветвала хората, които... Първия ми съвет е да изключат в главата си сетинга или настройката, че трябва да се чувстват мотивирани, за да започнат, за да продължат или за да се случи нещо. Мотивацията играе много малка роля в цялата работа. Mm-hmm. Всъщност, това, което е важно, е човек да прояви дисциплина. А какво е дисциплината? Дисциплината е да продължаваш с някакво действие, когато я няма нито мотивацията, нито желанието, когато има 100 извинения, защо да не го направиш. И вече въпросът е как да се развие по-добра дисциплина. Определено за някои хора идва по-естествено, за други е голямо предизвикателство. Възпитава ли се дисциплината? Научава ли се? Абсолютно се възпитава и ако познаваш и зрителите, и слушателите, ако познават спортисти, знаят, че тия хора по презумпция са по-дисциплинирани, mm-hmm. защото спорта ги е възпитал. Да, но очевидно в семействата ни знаем как са били нещата. Шкафа с сладкото. Да. Сега напиши си домашното и можеш да ядеш шоколад. Храната се приема като награда. И това са едни модели, които се развиват и се пренасят вече при нас като зрели хора, в които да. Ние малко сме саботирани от родителите ни, естествено неволно. Те не са имали достъп до цялата информация, до която ние в момента имаме. И нали, всичко опира в... всичко е в наши ръце. И всяка една диета, каквато и да е тя, да, тя може би ще даде резултат, но човек винаги ще бъде огледал на навиците си. Ако неговите навици са да скача от диета на диета, той ще бъде в непрестания йо-йо ефект. Ако неговите навици са солидни и изградени, той няма да има притеснение до края на живота си за ма колко ще ям, да брои калории. Просто трябва да се фокусират според мен хората в това си изградят адекватни за техния начин на живот навици. Няма точен кълъп, защото, примерно, някои хора ходят на нощни смени. Все пак реалността е такава, да. Че не всеки има комфорта да прецени
точно какво, кога ще прави. Затова, според мен, трябва да се ориентират към някакъв вариант и да подредят в главата си вариант, който ще работи за тях, защото е много по-важно, дори по-малко да се прави, но да се прави консистентно. Ти имаш, мисля, че бестселъра на книга в България за миналата година или за тази година? Да, невероятно на факт. Особено... Която е с здравословни рецепти. Как ти се роди идеята да направиш такава книга с здравословни рецепти? Мислеше ли от дълго време? Събираше ли някакви идеи? Изобщо не съм я мислила. Защото вече знам, че пишеш втора. Да, тя... Подготвяш втора. Гледаме всички. Трябва да бъдем бързи, защото на 10 ми е крайния срок. Шегувам се. Книгата си искаха моите последователи. Аз много обичам да готвя. Да. Осъзнала съм вече, че това е моят начин да се изразя любовта към близките ми хора. Здравословното хранене, това да им направя нещо хранително, питателно, полезно, интересно, разнообразно. И готвейки, съответно споделям в стори или в клипче, или в каквото и да бъде. И всичките заливат какво е това, какво е това. И хората, какво е това, аз тук да знам какво е аз, защо съм го измислила. В смисъл, не, нямам го разписано, защото правя най-различни експерименти, буквално с каквото има в хладилника. Айде, бе, Леоче, събери ги тия рецепти. Каква е тая рецепта? Та оттам тръгна, от това питане. И в един момент аз записах едно стори. Добре, ако искате да направя готварска книга, тя ще бъде с вегетариански рецепти, защото основно това готвим вкъщи. И ще е така. Искате ли да гласуват хората? И те гласуваха като до там. Mm-hmm. Само, че не е точно, защото на следващия ден ми звъннаха от издателство Сиело и ми казаха, ние искаме да издадем вашата книга. И видяхме книга. Окей. И направихме си една среща. Естествено, аз съм човек с 2-3 бизнеса, исках да видя как става самоиздаването с издателство, нали да проуча, да. Нали не да скоча и така. И много ми допаднаха в самото издателство, човека, който се свърза с мен, много ми допадна, мила, поздрави. И тръгнахме в тая посока и нямам представа как тая книга, защото на който и да го кажех тогава, това е в България книга с здравословни, на всичкото отгоре вегетариански рецепти, да. И това да стане най-продавана книга за годината. Това е нереално. И поздравления, значи хората много висока оценка са и дали се оценили, защото някой все пак е трябва да купува тази книга. Да. Явно имало много такива хора, в които е предизвикал интерес. Тези рецепти от книгата, която е любимата рецепта? Много са ми любими. На децата мога да ти кажа веднага, че има една рецепта с корабийки с портокалова коричка. Те много я харесват. Всичките са ми любими. Ти си готвиш в ежедневието. Всичките са в ротация, да. Готвиш и в ежедневието от нея. Сама ли си приготвяш храната всеки ден? И за семейството? Или поръчваш? Не, че не се е случвало да поръчвам. Но в общи линии програмата е следната. Аз ставам в 5:20 всяка сутрин. Да, знам, че ставаш много рано сутрин. Да. В колко си лягаш? В 9:30, 10, нещо такова. В 5:20 съм на крак. В 5:45 водя сутрешна рутина. Разтягане, дихателни упражнения, коремен вакуум, лимфен масаж правим на лице, там вече по твоята да. Част. Четем книга. Аз говоря това нещо лайв. С други хора, които да, се включват. Между 30 и 50 човека има как всяка могат, сутрин. Как могат хората, които ни слушат да това е да част включат. От нашите предизвикателства Slay да, Body Challenge. Има сайт slaybodychallenge.com. Това е просто малка част. Така водя рутината. След рутината веднага... Ти я водиш лично всяка сутрин? Да. Като си в позитано, как я водиш? Ами, където ме сваря рутината, там я водя. Аз съм я водила в кемпера. Да. На плажа, в мрак, с фенера от телефона и лаптопа. В общи линии хората, които са с мен на да рутина, става? Знаят, че някой път е екстремно, но... но винаги го има. Някой път ме заместват колеги, ага. Но е рядко. Да, рядко да. Е. Та, след рутината задължително правя обяд за децата. Аз им приготвям обяд за училище всеки ден. А закуска? И закусват... Да. Закусват и докато закусват, аз им приготвям кутии да. С обяд. Mm-hmm. И всеки ден правя храна. Първо от 7 до 8 това правя.
едно от първите неща, също, с което правя, е да готвя. И пак е по същия начин. Аз отварям хладилника и всичко е много импровизирано. И винаги споделям в Инстаграм, в стори, да, какви са началните продукти, какво съм измислила с тях съответно. И аз съм фен на бързи, бюджетни. Да, в твоята книга всяко ястие си има цена, която под 10 лева с всички. Поне когато я писах 2 години, инфлация, може сега да не. Сега не. Но всяка рецепта беше под 10 лева. Направих го нарочно така, защото има едно общо схващане, че здравословното хранене е скъпо. И аз просто исках да покажа на хората, че не е задължително да е скъпо. И да, не е задължително нито да е сложно, защото рецептите са прости. Това аз се опитах да го кажа многократно, защото и съм казвала директно, нали, ако някоя завъртяна домакиня, която е пекарка и знае много завъртяни неща, ще се каже, какви са тия рецепти? 5 профански съставки за по 20 минути. Това. Но това беше и целта на самата книга. Да, защото и целта на втората е същата. По принцип, в нашето забързано ежедневие е много трудно някой да седне да си приготви сам храната, да го стимулираш, защото единственият фактор, който го отказва, е времето, което ще загуби, което може да му бъде полезно да си свърши някаква друга работа и трябва да бъде максимално бързо. Така че максимално да, бързото. Да, то има трикове от сорта на meal prep, това да си планираш да готвиш с един път. Meal prep-ваш ли си ти? О, да, сериозно да. И то. Значи ставаш сутрешна рутина с вакуум упражнения, с дренаж на лицето, което правиш лайв, след това приготвяш обяда и след това работиш цял ден. Да. И си лягаш 9 и това ли? Това е. Това е. И имам и 8 животни, за които се грижа. За кокошките, кокошки изрично. Имам. Искам да попитам. Те щастливи, попитай, свободни кокошки ли са? Те са, тези кокошки живеят по-добре от 50% от хората на човечеството. Не са ми казвали дали са щастливи. Кога реши да си купиш кокошки? Защо реши да си купиш кокошки? Защото исках домашни яйца и защото обичам животни. Аз и кози, и крави, и кон искам, но просто може би моят приятел ще ме изгони от вкъщи. Не може би, а със сигурност. Коментирали сме го дали. Та, леко, аз ги пускам. От началото животните бяха едно по едно. Първо куче, после прокарваш котка, после изведнъж един кон ще се появи. После 2 зайка, изведнъж бам, 3 кокошки. Следващото, нали, не се знаем. Искаше домашни яйца и исках си домашни взе яйца. Кокошки. Къде, на двора ли ги гледаш? Не знам. Имат хасиенда кокошките. Имат и мене. Поръчах на едни мои познати в Пловдив да ми изработят. Ти не си ли виждала кокошарника? Правите ли такъв монтаж, в който вкарвате снимка на нещо? Ми, нека да опитаме да направим. Не, аз мога да... Нека какво? Не, не, ще направят. Вкарват гостите сложности. На теб ще ти покажа специално кокошарника. Хората, които искат да го видят, може да го видят в моя Инстаграм. Сега си направя една реклама. И да цъкнат фоллоу. И да... Защото иначе няма да им се отвори втората снимка след абсолютно кокошарника. Но... За ексклюзивен контент. Абсолют... Трябва да натиснете фоллоу на Йоко. Добре, де, както да няма интернет. Добре, ще погледнем. Но има кокошарник, който е... Мечта. Мечтата на всяка кокошка. Да. Всяка сутрин им правя да, микс от храни. Да, съм виждала, какво им правиш. Да. Тая храна е много хубава за куска и за хора. Аз съм изцяло в играта с храната за кокошки. Ти знаеш ли интересни факти за кокошките? Да, това кажи. Подкаст преминава в съвсем различна посока. Не, не. Винаги така става, но кажи. Не знаех, че не ти трябва петел за яйца първо. Това не го знаех. Доста феминистично е това изказване. Не знам коментарите какво ще кажат хората, не, които ни гледат. Не, аз не знаех. То е противоположното на феминистично. Не ти трябва петел. Това не го знаех. Не се бях замислял, честно казано. И другото е, че кокошките, пазиш черупките на яйцата, мога ги минеш през фурната, стриваш ги и ги даваш в храната да за калци. Да. Ето, това също не го знаех. Хората, които гледат кокошки, мислят, че тези трикове ще им бъдат полезни от аудиторията. Които хората, които сподели. Гледат кокошки, си казват, каква е тая малумница, да се поканила. Най-вероятно. Но, абсурд. Да, интересно е с кокошките и с цялото ежедневие, свързано с работа и но животно. Но пък ядеш и даваш на семейството ти да ядат домашни яйца, което да, много малко хора го имат като привилегия. Еми, да. Да. Така че това е хубаво.
Как ти преминава по принцип работния ден? Как консултираш доста хора? Какви са най-честите проблеми, които срещаш у хората, които консултираш? Че ги мързи. Това са най-честите проблеми. Да, си кажем нещата, както реално си. Е така и че... Аз не консултирам нон-стоп хора. Всъщност имам само един ден за консултации в четвъртък и рядко работя с нови хора, просто защото нямаш възможност нямам да възможност да работя толкова с нови хора, защото цялата концепция... Аз работя по цялата концепция, не само с хора. Значи проблема на хората основно е, че дори да се мотивират, започват нещо, объркват го и си казват, аз вече всичко провалих, то няма смисъл, и се отказват. И като се от... Този цикъл... И сега ще ти кажа цикъл да. Какъв е. Един ден става една седмица, една седмица става един месец става една година и на третата вече си казваш, нещата не са добре. И пак ти идва мотивация и започваш нещо ново. И моята цел вече там, и целта на цялото предизвикателство е да има някаква подкрепа, емоционална, групи, чатове, всичко да е в домашни условия, всичко да е така направено, че да няма тън пън и да си подкрепен до степен, в която да не прецакаш да този не... момент, който и да ти се каже, ако прецакаш нещо, нищо не е свършило. И винаги давам следния пример. Един човек, който яде само фастфуд, само Макдоналдс, Кентъки, само такива неща яде цял месец. Ако този човек изяде в сряда, някоя сряда, една салата, това ще промени ли факта, че се храни супер нездравословно? Не. Не, нали? Тоест, ако ти се храниш добре и изядеш една торта, не цяла, но едно-две парчета торта, това не е причина да си кажеш, че всичко си провалил. Ти не си провалил нищо, просто си изял едно-две парчета торта и на следващия ден е нов ден. И се опитвам да дам такъв тип перспектива на хората, че се заслужава, се борят за по-добрите навици и нищо не е загубено, ако са излезли на рожден ден и са в 5 сутринта са пили шотове, да кажа. Да. Че има връщане и оттам. И все пак трябва да го живеем този живот и не може да се лишаваме от всички удоволствия. Всъщност това, за което говорим, е това предизвикателство, което ти правиш. Ти ли го измисли цялата концепция? То се казва Slay Body Challenge. Ти имаш ли в някакъв момент в живота ти, през който ти самата си направила своя собствена версия на Slay Body? То там тръгва всъщност цялото нещо. От момента, в който на 26, мисля, че 26-7, аз стигнах до болница на системи. Аз пуших по 2 кутии червен Marlboro на ден. Това за кожата е! Да. Много окситативен стрес. Така, сега вече не, нали? В дни, в които но изглеждаш много добре. Не ти ли чири върснала си? Не знам. Този процес. И ако ти си запозната с моето досие в Дермакт, където аз ходя за мезотерапия и сега съм на дубки, аз никога не съм се слагала ботокс. Да. Никога не съм фен на филари и такива неща. Не съм запозната, но да знам, че... Което, нали, това е мое лично предпочитание. Сега да не е антиреклама, но мисълта ми е, че резултата е добър заради здравословния начин на живота, не е постигнат с външни... И също външни... човека, който е пушил 2 кутии Marlboro червено. В момента изглеждаш много добре, кожата ти изглежда добре. Аз по принцип винаги всички ги познавам по това, че пушат цигари, когато кожата им е с петна, с пигментации, с много дехидратирания зона около очите им. Казвам, ти пушиш и те, да, нали? И да. Тена е... На тебе по-такъв... не бих ти казала. Е, аз не пуша вече от много години. Ривърснала си го. Как си го направила? Има надежда. Това е със здравословно хранене и спорт. Аз наистина достигнах някаква точка като млад човек и майка на 2 деца. И си викам, добре, аз ако сега съм в болницата с теми, те ми пуснаха кръвни изследвания, аз излизайки ми кръвните изследвания, директно ме сложиха на системи. Аз чух просто да си ги взема. Да. Не съм чула за системи. Защото желязото ми беше в някакви критични минимуми. Да. Много зле бях. Много зле. Храненето ми се състоеше в това да стана, да си направя кафе и да пуша цигари и да пия кафе до 3 след обед. Да. И така, много хора се припознават. Това беше положението.
И тук половината екип зад камера. Влезте, кажете нещо и вие влезте в този, в този епизод. Та, и... започнах с първото, първият човек минало предизвикателството съм аз. Да. То не беше във формата, в която е сега очевидно, защото в момента работя и с екип и вече толкова сме доизчистили концепцията, има приложение, има различни хора, които водят. Ние имаме онлайн календар, като виртуална зала онлайн. Mm-hmm. Тоест ти можеш сутрин да влезеш лайв на сутрешна рутина. След обед да можеш да влезеш лайв пред друг човек на тренировка. Mm-hmm. В неделя имаме готвене, meal prep с друг човек. И това е като една виртуална зала. Пращаме календар на хората и това са активни линкове, в които те могат да ползват различна услуга, която човека срещу тебе е наживо. А пък ако не могат, защото това се случи в един момент, ама аз не мога в тия часове, добре, направихме приложение с записи. Да. И сега се опитваме по всякакъв начин да избегнем възможните оправдания, които могат да излязат на един човек. Ма часовете не са ми удобни, няма проблем. Ето ти приложението, днеска тренировчицата, пишеш му, направи ли си гласово. Тренировката направи ли? Да. Утре да ми пратиш снимка. И стараем се сега да не звучи, нали, особено като си минал през тая болка, да създадеш позитивни навици, знаеш какво е, преобърнал си за себе си нещата. На мен ми е ясно, аз не го казвам в никакъв случай с подигравка или насмешка, че някой го мързи. Напротив, казвам... И ти си минала през това, всички сме минали през това и минаваме. Да, от тая гледна точка го казвам. Това е човешка характеристика. Но това е и друг проблем, който хората срещат, е, че нямат подкрепа в пряката си среда. Или има срам да кажат, че започват нещо, защото са започвали хиляди неща и отсреща, оф, пак с твоите... Между другото, в подкаста Хюберман каза в неговия подкаст нещо, че когато ти имаш намерение да направиш нещо и го споделиш на някой друг нещо, примерно сега ще започна нова форма на тренировки, ще ходя на табата или нещо от този сорт, и ти го споделиш на някой друг, вероятността да започнеш да го правиш е по-малка, когато си го споделил на някой друг. Това, мисля, така ли казах, да, Хюберман? Да, така каза. Той е мой човек по принцип. Андрю, това Андрю, каза. Защото обикновено, когато дадеш заявка пред други хора, се чувстваш по-отговорен да го направиш. Ами, не знам. Той така каза, че има някакво проучване. Може да го изровя за описанието на този епизод и да го кача, ако го намеря, но наистина много голямо впечатление ми направи. Може би някак си те потиска енергията на другия човек или не знам ако как да го обясня. Ако не срещнеш подкрепа, може би да. Обаче много добре работи да... Хората някой път са по-склонни да поемат отговорност пред другите, отколкото пред себе си. Да, то всъщност това е наистина много често срещано. Да, и затова даже е доста мотивиращо, ако качиш, да кажем, социалните мрежи. Аз започвам да правя всеки ден... Еди си, какво 10 минути изкачане на въже. Да, и ще кача видео всеки ден. Това е вид accountability, нали, на английски. Това е начин да се предизвикаш да го направиш, защото сега очите са вперени в тебе, да не се изложиш един вид. Така че това също го има като метод за самомотивация. Но не знам, Андрю, какво е имал предвид? Ще го изрови, ще го прати. В тези програми, всъщност за Slay Body Challenge, ти имаш изграждане на хранителни навици, на физическа подготовка и спорт. Имаш и личностно развитие. Да. Може ли да живеем здравословно, без да сме личностно развити? Не мисля в някаква степен, защото здравословният начин на живот започва от тука. Не започва от мускули, от тънка талия. Не започва това. Дори според мен е доста грешно схващане. Да кажем, бодибилдинга в голямата си степен няма нищо общо с здравословен начин на живот. Голяма част от това, което се случва там, не е здравословно. Там се целят други резултати. Но хората го асоциират по някакъв начин, защото е спорт, нали? Според мен здравословният начин на живот започва от това ти да изпитваш искрено уважение към себе си и тялото си. И не да си казваш, ще ям маруля и ще скачам на въже, защото не се харесвам, а да си казваш, ще се храня здравословно и ще се движа, защото заслужавам най-доброто. И тялото ми заслужава най-доброто. Искам да бъда по-добра да вече корено, всеки ден. Да, коренно различна гледна точка е, защото в един случай си негативен към себе си,
И звучи така, с едно едва ли не е наказание това, което следва. Да. А в другия случай подхождаш от място на самоуважение и това, което правиш е хубаво, красиво, полезно. Трудно е да си променим майндсета. Сега па ще ме хейтнат за чуждиците, но въобще аз е да. Аз вече мисля, че послах чергата за хейта с чуждиците. Мерси, тя започна. Тя започна. Да, иначе аз ще си говоря на тия с български. Да. Аз говоря на английски само вкъщи. Приятелят ми е чужденец. Простено ти. Някакво извинение. Много е трудно да си пречупим майндсета към от този негатив self-talk, който имаме. Това е едно хубаво изречение, цялостно структурирано. Да, което е по, много по-лесно е негативни натрапчиви. Не знам, много хора страдат от негативни натрапчиви мисли. Ти страдала ли си от такива? Всички са страдали според мен. Как ги изключваш, ако имаш някакви такива? Не мисля, че съм страдала чак. Сега да ти мине някаква негативна мисъл е... Не е хронична проява. Да, да, да. Нормално е на всеки мина такива мисли. Не мисля, че съм страдала поне последните години. Според мен, това да виждаш негативното и да виждаш защо нещо няма да стане, основният проблем идва от това, че ти не си готов да поемеш отговорност. Абсолютно извинение, защото много по-лесно е да кажеш ми, ето аз не мога, и ти се лишаваш един вид от всякаква отговорност. Да. Или едно дете, ми няма да се напиша домашното по математика, ето аз съм тъп. Това като по-детски, да. Един вид, еми ето това е, нямам отговорност да го направя. И аз забелязвам, че хората имат проблем основно с това да поемат отговорност за себе си, за действията си, за собствените си цели. И оттам се случват някакви... чувства за разочарованост, един затворен кръг се получава. И хората могат да работят в тая посока, да видят как могат да работят върху това да поемат отговорност. Да поемат, защото това е извън зоната на комфорт обикновено. Всеки мозъка ни така работи, че мозъка ни не иска ние да сме най-добрата версия на себе си. Нашия мозък, на нашия мозък не му пука дали ти си в добра форма или не, дали си в добра среда или не. На нашия мозък му пука това да оцеляваме. Да. Това е основната функция, да ни държи живи. Нали така? Да, абсолютно. Съответно, щом ние досега сме правили нещо... И сме все още живи, това нещо работи според критерия на мозъка. И е много трудно да излезем от тая зона на комфорт, защото цялото ни същество е против това. И наистина трябва да... Според мен начин е да четем книги на тема личностно развитие, подкасти, като ето и твоя подкаст. Всякаква информация, да търсим хората, които могат да ни повлияят в тая посока. Това негативното мислене е абсолютен самосаботаж и не мисля, че някой трябва да се счита за жертва, ако го има, ами да потърси всички възможни средства, за да посъди някакви позитивни мисли или ако пък няма позитивни мисли, да извършва позитивни действия. Напук на това, че само негативни мислите, да подходи от друг ъгъл. Някаква самоманипулация трябва да се получи, но определено е в наши ръце. Имаме много повече сила и власт над живота си, отколкото може би не се иска на моменти да вярваме, че имаме. Кажи, исках да те питам за спортуването и за спорта. Всеки ден ли намираш време за спорт? Не намирам всеки ден време. А как спортуваш в момента? Какво си установила, че за теб е най-подходящото? Сега това са два различни отговора, защото аз съм установила кое е най-подходящо, но не го правя. Всеки ден. Нищо важно, че си го намерила. Да. За всяка жена над 33, 35, нали 40, желателно е да се работи с някакъв вид тежести, не само за жените и за мъжете. Е хубаво да се работи с тежести. Да, защото мускулната тъкан е най-добрата антиейджинг тъкан. Абсолютно. И от здравословна гледна точка, от визуална гледна точка. Но към момента аз просто искрено мразя да ходя на фитнес. Да. И много пъти съм пробвала и не е моето нещо. Наистина, само като влязе, като ми замирише залата, дори не на зала. На хората в нея, самата зала как мирише, много ми е потискащо и... В момента съм в процес, правим се там една мазичка. Да, вие имате някакво фитнесче отвънка, което много добре. И сега добре си оборудваме лека по лека с тежести, за да мога да започна. Искам да работя с тежести, но това, което правя е 5-20. 5
пъти в седмицата 20 минути поне. Mm-hmm. Това е като някакво правило. Ама хит или каквото и да е, тичане, каквото нещо. И да е. Каквото ходене, и да е. 10 000 крачки на ден правиш ли? Не. Къде да ходя? Ти ходила ли си в Драгалевци много? То няма не, път. Това е разкопано, да. Тук лукса ни успокоява, няма път, няма нищо, ние сме над тия неща. Не, в никакъв случай не съм перфектна и да. Не изпълнявам всичко по книга, както трябва да е, но точно за това пък смятам, че дори малките консистентни навици mm-hmm. не избутват по-надалече от някакъв крайен перфекционизъм. 20 минути на ден пускаш една, ако щеш, безплатна тренировка от YouTube на някой, да. Правиш я или скачаш на въже с почивки, mm-hmm. или отиваш да потичаш, някаква активна дейност 20 минути 5 пъти в седмицата mm-hmm. и съответно се стараеш естествено да вървиш повече, стълби да. Вместо асансьор, всички тия неща помагат, но това ми е правилото. Аз видях на едно стори, че имате и такова басенче със студена вода. Влизаш ли вътре или не? Значи, това е голяма борба. Биохакваш ли? Чакай, че това винаги му връща към спомен за един биохакинг семинар, на който ходихме и беше травматизиращо. Ама имаш басенче със студена вода. Това няма общо. Да, да, има общо. Ама има общо. Има общо. Той е Джим Хоф, мисля, че се казва. Той е с дихателните упражнения, които всяка сутрин правим и на сутрешната рутина. И с ледените вани. Той е един mm-hmm. същ човек. Уим Хоф, на който е и дихателната техника, mm-hmm. която правим сутрин. Имаме. Моя приятел за сега ползва. Аз съм пробвала в река на 10 градуса. Издържа ли? Много, издържах какво да правя. Обаче много е тегаво. Много е тегаво, но има доказани позитивни... То се научава. Да, то се като свиква. Като навик, да. Да, свиква почваш се. Почваш малко по една минута и след това увеличаваш прогресивно. Аз психически се настройвам от една година насам. И вече направих първите стъпки в тая посока. Първото кръче потопи. Не, до тук се потопих. Да, и то на 10 градуса, да. И то за, да кажем, 3-4 минути. После хипотермия. Бях цялата синя. Трябва много внимателно да се подхожа с тия неща, защото са много агресивни. И също трябва да се има предвид женската физиология, да, и мъжката. Да, абсолютно. Това е при жените всичко е много по... Трябва да бъде много по-деликатно. Mm-hmm. И не толкова инвазивно и агресивно. Било то горещи, студени вани, било то фастинг, да. Всякакви такива неща, които са по-крайни. Не трябва да се впускат хората с лека ръка. Жените особено. А мъжите да се оправят. Мъжите имат нужда от страдания в живота. Да. Ние минаваме през достатъчно. Да, достатъчно и емоционално, и листа е безкрайна. Да, ежемесечно деца да. Раждаме. Нека малко да стоят в студени вани. По половин час да стоят да, в студени да си създават вани. Сами проблеми. Взимаш ли някакви хранителни добавки? Вземам, да, различни. Започваме от витамин D, защото имам дефицит, както и повече хора. Успяваш ли да си го вдигнеш с добавка витамин D-то? Успявам, имам, защото си пускам на 6 месеца кръвни изследвания, mm-hmm. имам прогрес. Браво. То не мога да се кажа, че е добавка, но сутрин пия един чай с екстракт от зелен и черен чай. Аз не пия кафе. Да. Спрях с цигарите, спрях кафето, защото то като не върви. Пушиш цигари, няма никакъв смисъл пиеш кафе. Не, аз така се почувствам. Да, пия протеинов шейк, да mm-hmm. кажем. С това ли закусваш? Това той, ли е той не е точно протеинов, той, е, има, той се води meal replacement. Mm-hmm. Има протеин, въглехидрат, фибри, da. Всичко необходимо. С това закусвам. Пия женски витамини, те така се казват женски витамини, защото има B комплекс, има за коса, mm-hmm. ногти, кожа. Комплексни са за женското здраве. Да. Какво друго пия? Шилъджит. Не. Това са минерали от растения. Mm-hmm. Това се прави сутрин. Доста неща. Пия пробиотик почти всеки ден или се прави като курсове пробиотик. И колаген пия всеки ден. Доста неща са, но съм го създала като навик и то си ми е
в рутината. Да, да кажем, колагена и пробиотика си ги правят като, ми, като mm-hmm. сокче mm-hmm. след обяда. Закусвам се сутрин и си пия витамините. Не е нещо, кой знае колко крайно. Да, да. Това исках да те попитам. Добре, нещо, което да препоръчаш още за изграждане на здравословни навици относно храненето? Най-силната ми препоръка е хората, които имат идея да подобрят навиците си и храненето си, да седнат, да кажем, в неделя, да отделят час и половина и да си направят един стабилен план за седмицата. Ти имаш такъв журнал, в който... Планер, да. Да, планер, в който да но и без, се пише. Да, и без него, и с него, и на един бял лист можеш да седнеш да. И да си направиш план. Защото следва... Разумно е да си поставим цел, да направим mm-hmm. план и да приложим съответното действие. Така по принцип се прави, да. Така по принцип се прави. Но, колкото и елементарно да звучи, повечето хора започват да действат. Имат някаква идея, какво искат да се случат, и почват да действат. Обаче няма план. Действията изпреварват ума. Да, и някой път да кажем, ето нагледен пример, ти работиш в офис mm-hmm. и знаеш, че искаш да се храниш по-здравословно, приготвила си обяд от вкъщи, направила си всичко перфектно, ми ти ще си хапнеш добър обяд. Но да. Същевременно нямаш никакъв план, нищо не си приготвила, колежката ти вика, айде ще поръчвам пицебаници и ти какво да правиш, и ти душа носиш и ти си поръчваш с колежката и всичко отива, всичко пропада. Това, което различава хората, които в общи линии стигат до някакви резултати, са хората, които си правят поне базов план. Да, и които са постоянни. И този план те мотивира. Mm-hmm. Защото ти, създавайки план, да кажем това, което аз винаги съветвам клиентите, в неделя виж си, отвори си фризера, отвори си хладилника, виж всичко, което имаш, дай да помисли, нали, какво ще си изготвиш за ден-два напред. Може да си изготвиш днеска за следващите два дена. Напазарувай си и ти вече боравиш с неща, които работят в твоя да, полза. Да, ти улеснят живота. Абсолютно, да. Това ти помага да си стигнеш целта. Ако или друго, което им казвам, искам да ми напишеш тая седмица в кои дни, кои часове ще направиш ти тренировки. И сега те трябва да седнат, да помислят. Добре, като си помислиш и като си направиш този план, служи си напомнение. За да не да стане, оф, не иска някакъв време. Просто не си отделил време, не си го предвидил. Не си го приоритизирал. Та, ако имам един съвет, който може би, наистина ще окаже огромна разлика, е човек да седне и да си разпише един план и вече целта му е да следва плана, а не действие и крайна цел. Да. Защото става много объркващо и хаотично. Когато има план, фокусираш се върху утре, а не върху това, което иска след 5 месеца стане. Добре. Тъй като това е подкаст за естетиката и за кожата, ти как се грижиш за кожата? Имаш ли си рутина с кремове? Първа, втора, трета, десета стъпка. Корейски бюти скинкер рутин и вегански гримове ли ползваш? Уау. Като си веган. Много въпроси. Не, аз не съм веган. Не ползвам... Да. Не съм вегетарианец, просто. Рядко ядем месо, да, просто. Защото няма хубаво. Не съм толкова месоядна, но хапвам. Mm-hmm. За козметиката, която ползвам, не знам дали е веган. Сигурно е веган, защото е cruelty free. Да, там cruelty free винаги върви с веган. Да, да. Така че най-вероятно гледам да не са тествани върху животни. За гримове също, mm-hmm. просто предпочитам. Кои марки? Марките, които ползвам, сега няма да е известна марката. Skin се казва. Тя е... Ами не, то не е за реклама, просто така да споделиш. Да. Да, аз работя с тия продукти също. Колагена, сега като замислях, че не е веган, той е свински, така че, който пия. Но аз си консумирам животински продукти. Да. Просто тая серия козметика, която ползвам, е cruelty free. Кремове? Кремове. Сега, каква ми е рутината? Според мен, моят основен прогрес е дошъл от промяната ми в начина на живот. Mm-hmm. От гледна точка на процедури, защото в никакъв случай не съм против процедури. Просто не ми харесва филъри за мен. Да, да. Не е моето нещо. Ето, то си личи, може би. Ходила съм на мезотерапия, което пак е вид, всъщност. Вид филър ли? Не. Не.
Добре. Подхранване, хидратация, витамини се едно. Да, един това ми хубав е... крем да си инжектираш под кожата. Това ми е най... Иначе ако си го сложиш само, той ще се изпари. Да, пълник. Да кажем, това е процедура, от която аз съм много доволна. Mm-hmm. Но я прави изключително нередовно, в смисъл, че имах план... Да ти изградим навик. Ама аз... при вас си го градя този навик. Проблема е, че може би не ми пука достатъчно. Mm-hmm. Също това е причината. А по същата причина не съм ходила на фризьор от година и половина. И се бладисваш сама. Да. Да. Но се си казвам, че трябва да съм по-сериозна, защото за каква съм мисля, стана на 40 години след 2 години. И нещата ще тръгнат драстично надолу в един момент. Не. И трябва някаква превенция. Специално ботокс, както споменах, не съм ползвала никога. Но съм отворена към... По-скоро отворен съм към това да си подобря рутината на ежедневно ниво. Също така... Слънчева защита слагаш ли ти всеки ден? Да, това е задължително. Добре. 50 Кои фактор. Са задължителните неща? Слънчевата защита, хидратация някаква? Хидратация, да. Много съм забелязала, че има значение измивния продукт, който ползваш за лице. Защото ако е прекалено агресивен, той може да ти изсуши кожата. И това усещане за скърцаща чистота не е най-доброто. Много добро от това. Да, така е. Правя си всяка седмица старая поведнъж да си правя дълбоко почистваща маска. Mm-hmm. И съм фен на терапията с red light терапията. Да, имам с червена светлина. Да, имам си маска за вкъщи. Със сигурност в клиника би било доста по-ефективно. Общо, но... взето, ние имаме две маски, те могат да се надеси за едната, те могат да се закупят и от всички хора и да си ги ползват вкъщи. Имам такава. Така че важното е светлината да бъде и червената светлина наистина е много добре антиейджинг. Колко често си правиш терапия с червена светлина? Да кажем, когато започна, 10 дена правя един след друг и после забравям. Да, и оставяш в шкафа. И оставям и шкафа. Откриваш, но ето, то е абсолютно същото като при храненето и спорта. Да. Ако нещо не ти е приоритет, ясно. И на мен наистина, срам не срам, не ми е приоритет и нямам добра грижа за... Имам базова, но имам знанията да имам много по-добра грижа, но не го правя, не ми е приоритет в момента и ще трябва да поработя по този въпрос, за да има превантивно да съчета нещата, поне. Какво исках още да те питам? Да, как си почиваш, защото си много ангажирана с... много неща в ежедневието, заета си, деца, закуски, рутини, консултации. Как успяваш да минаваш ли офлайн? Как си почиваш? Минавам офлайн. Почивам си с техниките, които прави практиките. Въпреки че аз реално съм на работа, докато го правя, защото от 5.45 до 7 ние правим техники, практики, които помагат за като цяло спокойствие, фокус, да си по-дзен. И на мен, въпреки че го водя лайв и реално ми е част от работата, аз го ползвам и за да си почивам и да се разтоварвам. Лягам си рано. Основната причина, според мен, която аз мога да се възстановя и да съм ползотворна и продуктивна е, че аз използвам най-добрите часове за сън, между 10 и 2. Това е от огромно значение, според мен. Дори за... Нали има 10 часа beauty sleep. Това... От 10 до 2. Да. Това е така. Да, то да, така е доказано, че е така. Това не е просто някаква измислица. Защото тогава се отделя най-много растеж. И може би знанията, свързани с храненето, това, че ти трябва да спреш да ядеш по-рано, за да имаш по-качествен сън. Колко часа по-рано? 4-6 часа по-рано ли спираш да ядеш? Да кажем, реалистично 4 часа по-рано. Спирам реалистично. Преди да си легна. Може би това, че съм много съзнателна за съня си, важността му, дължината му и качеството му е нещото, което ми помага да презаредя. И другото, което е, че моя работен режим, деца, животни, също, нали, семейство, приятеля ми, е много... Не, хора. Режима е такъв, когато сме тук, но ние и често пътуваме. Тоест, когато пътуваме, там вече е доста по...
релаксираш. Да. Въпреки... Облегчена форма, лайт, да, на режима. Аз пак работя, пак водя рутина, да, но да кажем има неща, които са облегчена. И пътувания, правя офлайн лагери всяка година. Аз ги организирам, където идваш, събирам ти телефона, часовника, абсолютно всичко и следващите 4 Пръстен, дена. Пръстен, който ми следи съня и него ли ще ми го вземеш? Най-вече него. Откачвам те от всякакви устройства. И 4 дена бяхме в Родопите, после в Стара планина бяхме. Много готино. 4 дена, сутрешна рутина ставаме. Знаеш ли колко хора ще останат в моя инбокс с снимки, които са ми изпратили и какво е това сега? Кое? Някаква снимка на кожата им, какъв е този облик? Моя инбокс е затрупан от такива неща. Аз бях, че ти, между другото, си спряла да отговаряш на... Не отговаряш на съобщения. Да. Да, и на моите не ми отговаряше, но както и две... Ето факт. Не, аз също не отговарям на съобщения. Това, ето, няма това как ми просто е, да, част от детокса, защото си имам, мисля, че доста сериозна професия, да, отговорност нося всеки ден за много хора. И това ме разсейва по някакъв начин. Mm-hmm. Нямам възможност просто да отговарям в социалните медии. Извинявам се много на хората. Ти как им се извиняваш, че не им отговаряш или не? Не, аз го считаш за необходимо. Буквално имам видео, в което обяснявам защо не отговарям на съобщения. Mm-hmm. И защо не искам да отговарям. Не е твой. Защото просто то сега то звучи, и съзнавам как звучи, че звучи много високомерно. Не, звучи, че си цениш времето. Не от тая гледна точка. Просто аз, за да мога да правя съдържанието всичко останало, и всичко останало, mm-hmm, за да функционирам, не мога да говоря с непознати хора цял ден. Ако говориш непознати хора цял ден, тогава няма да правиш останалото ти съдържание. Да, аз няма да съм полезна. Да. Аз за хората, с които говоря, няма да съм полезна, защото съм изтормозена. Mm-hmm, mm-hmm. Така че няма смисъл. Но тези лагер, те са без телефон, без нищо. Сутрин ходя, събуждам всички по стаите, когато, защото нямаме часовни, като, като изгрее слънцето петела догоре. Като, да. Първия и петел. И събуждам. Правим рутина, разтягаме се, после разходки, всяка тренировки. Година ги правиш. Всяка година. По кое време? По-различно. Mm-hmm. Зависи. Зависи от програмата, но тя офлайн лагери, играем на столни игри всяка вечер. На шах, на карти. И се вдетиняваш до степен, в която не можеш да се представиш. Почваме, ама едни гоненки, ама кой грешна карта хвърлила. Ама... Това са и са хора между 25 и 55 години долу-горе. И играеме игри за споделяне, за опознаване. Нали не е някакво изтрещяло такова супер духовно? Защото да не се представят хората, че кой знае какво правим, по-скоро е да се вдетиниш, да се откъснеш от ежедневието и да презаредиш. Един рестарт е. Последното нещо, което исках да те питам и което ми беше любопитно, е ти от кой се вдъхновяваш? Ти от кой се инфлуенсваш? Или от себе си? От много хора. Не от себе си. Себе си едва се гледам вече постоянно по подкаст, защото всичко си обработвам. Тумач си идвам от всякъде. Но хората сами голям вдъхновение черпя от хората, които са си променили навиците благодарение на съдържанието, което качвам, или на Slay Boy Challenge. Всеки ден, като получиш съобщение с резултати, някой ти каже, промени ми с живота. Това ти е мотивира. То как може да не те мотивира това супер нещо? Моя приятел ми е голяма мотивация. Също той е пример в много отношения. Децата ми ме мотивират да им показвам, че трябва, не че трябва, но че е хубаво да си активен, самостоятелен, да си, осъзнат. Живота около мен. Кокошките ме мотивират да ги нахраня, за да бъдеш достатъчно добра за тях, да бъдеш, да им направиш хубава закуска. Защото после, нали, консумирам това, което те са произвели. Да. С уважение на вие им го. Да, средата ме мотивира. Какво ти предстои сега? Нова книга ще направиш? Mm-hmm. Нещо друго? Някакъв нов проект да съобщиш на моята аудитория? Новата книга излиза януар месец с още 50 здравословни рецепти, които са бързи и бюджетни. Нов бус. Аз имам фирма за бусове, кемпери. Нов бус ще започнем да правим сега. След една седмица отивам в 10 дена отивам в Африка. На сватба. Това предстои, не е точно проекта. Но подкаст, аз също имам подкаст, да, който е подкаст на тема
личностно развитие, здравословно хранене, спорт, такива посоки също. Да, но твоя подкаст е с абонамент. Да, хората могат да влезнат в твой YouTube канал, нали така, mm-hmm. и да се абонират. Да, mm-hmm. намерят членската част. Там е пак с гости различни. Добре. В тая посока, с Лейбо и Чалънч, различни проекти, офлайн лагер, събития, януари месец имаме, на Арбанаси ще ходим, обучения, уркшоп, много неща са. Действам си в тая посока. Нещо друго, май това не за сега. Не е малко да ти не кажа. Малко, да. То на мене ми стана лошо, както ти каза в началото. Лошо ми стана за тези неща, които ми изброи. Сигурно ти гърми главата. Благодаря ти за този разговор. И аз благодаря за поканата. Беше ми много приятно. На мен също.